Накратко искам да представя един проект, който сме разработили специално за българчета от чужбина. Казва се детска ваканция „Моето българско лято“. Идеята е децата, когато се прибират лятната ваканция в България, да могат да посетят едноседмични лагери, на които сме се постарали както да могат да упражняват български език, защото знаем от опит, че твърде малко влизат в досег с българския, така и да могат да преживеят България по най-различен начин, като история, култура, занаяти, география и най-вече да могат да съберат контакти и приятели от България и извън България. Обикновено се срещат деца в подобни корени от чужбина, не се притесняват да говорят български, дори да не се справят съвсем добре и най-вече да могат да играят. И нашата идея на целият този проект е да могат да създадат емоционална връзка в България, която в чужбина до някъде липсва. След програмата ще има оставени тези брошурки, които може да вземете. Аз се казвам Елена Павлова, съорганизатор съм на проекта. Много се радвам да бъда част от танцовата група Градската. Много ви благодаря на всички. И да, имате въпроси, съм на среща. Благодаря.